investing.com да видим и там какво случва реално с пазарите евентуално за изминалата седмица. За изминалия месец като цяло първо сме негативно почти 3%, 2,8%, но може да забележите какво се случи тук за изминалата седмица. Скок от 0.65. Това тук се случи във вторник, тази забивка, която виждате тук се случи във вторник. Мисля, че Fear индекса стигна Peak Fear, мисля, че тук изключително буквално по всички медии, буквално и доста ютубъри започнаха да пускат само негативни видеа, как 30 годишните облигации си направиха ново дъно, нали, че това е изключително лошо за икономиката и каза, че това може би е перфектният момент, нещо, което обича да прави пазара, е в момента да обърне и тази забивка, която се случи тук във вторник, как лека по лека пазара тръгна да се възстановява. В петък получихме още една забивка, както споменах, когато получихме процента за безработицата, който беше с 10 basis points повече от очакваното, пазара се заби, но изненадващо, вижте какво